Здравейте! В това видео ще ви покажем как в Ligo да добавите допълнителни полета за обекти като паркоместа, мазета, изби и други. Отворете допълнителни полета. Тук се създават нови видове данни, които да се свържат с апартаменти или други обекти. Натиснете Ново поле, за да добавите нов запис. В полето Име въведете какво ще представлява това поле, например паркомясто, мазе, процент идеални части или друг. Ако сложите отметка "Добавя се в домова книга", това поле ще се показва в официалните регистри на сградата. Ако маркирате "Видимо в мобилното приложение", собствениците ще го виждат директно през мобилната версия на Ligo. Накрая натиснете "Запиши". Новото поле ще е налично за ползване при създаване или редакция на обекти. Така лесно добавяте и управлявате информация за допълнителни обекти, свързани с апартаментите. Всичко е на едно място и подредено.